защо да летят тук? Чакай. Така, тук се е хванало едно роличе. Я, какво е готино. Сколко съм много. Направи снимки. Каквото е? Аз сега тук да видиш къде е пророй. Това ще е с пророй. Тук чак на 5-я етаж се е хвана. Да, това е на 5-я етаж на блока. Капан за роя. Какво е това? Това е примамка пророй без етикет. Защо? Аз въобще не знам какво е. Не, че ги познавам. Ето, така се използва и това е резултат.